Здравейте, братя и сестри! Днес искам да ви разказвам за Бога. Той умря за нас на кръста, проля святата си кръв за нас. Той е нашия баща, той е нашия цар на господарите. Херовима и не херовима в последни времена живеем. Ще има кръв по водата, ще има бури, ще има земетресения, ще има всякакви неща. И Бог ще дойде на тази земя, ще ме вземе горе на небеса. Той ще дойде на земята. Той ще ме спаси, ще ме благослови с неговата скъпоценна кръв. Той ще дойде за нас, той ще ме вземе горе. Чао, братя и сестри!